Това видео е генерирано от изкуствен интелект. OpenAI, компанията, която създаде ChatGPT, преди няколко дни анонсира новия си продукт, AI модел на име Sora, който превръща зададен текст в реалистично видео. Моделът все още не е публично достъпен, но в сайта си са публикували примери генерирани с него, които не са перфектни, но са плашещо добри. И за да си представим как би се развил този изкуствен интелект, това е изображение, което съм генерирал с ранни модели за създаване на изображения преди около година. А това е изображение, което съм генерирал със същия модел преди месец. Дори на този етап генерираните видеа са достатъчно добри за използване в презентации и за някои маркетинг цели. С времето съм сигурен, че ще видим и цели филми генерирани с изкуствен интелект. Дали хора като мен ще останат без работа? В студиото през последната година интегрирахме доста AI инструменти в работния си процес, които ни помагат да пестим време и да правим по-добри видеа. Това ще бъде още един инструмент, който ще можем да използваме в бъдеще, но съм